Здравейте, драги зрители! Днес съм изправен пред задачата да направя бонзай горичка от тази красула. Предизвикателството за мен ще е голямо. Първото нещо, с което ще започна днес, е да си сложа фиксиращи телове в саксията. Както виждате, предварително съм си направил мрежички на дренажните отвори и сега остава да сложа стабилизиращите телове, които ще държат растенията. За целта ще използвам медна тел 6-8 мм, върши работа. В саксията тук има отвори, които са предназначени именно за тези стабилизиращи телове. И как се прави? Прокарваме през едната дупчица, мушкаме, докато се покаже горе. Тук се прихващам. Измервам колко ще ми трябва да ще го прави. Мушкам през другата дупчица. Може да се разположи диагонално, може успоредно. Прибутвам. Освен в предназначените дупки за стабилизиращите телове, смятам да си поставя и допълнително през дренажните отвори, тъй като когато правим горичка, обикновено имаме повече растения. Не знам точно сега кое къде ще се падне и е хубаво да имам по-голям избор и възможност за стабилизация на дръвчето. Ето, така изглежда саксията с поставените стабилизиращи телове, които ще използвам по-късно. Тук малко да ги притиснем, за да са изпънати. Така. Следващото нещо е, трябва да си насипеме дренажния слой, който е една идея по-едър от субстрата, за да може да не пропада през отворите. За целта аз използвам перлит, за целта аз използвам керамзит.
керамзит, за целта използвам керамзит и малко счукани керамиди. Ето така изглежда напълнената саксия с дренажния слой керамзит и подготвените стабилизиращи телове. След като сме подготвили саксията да ни е под ръка, може да пристъпим вече към работа върху растението. Така, какво първо трябва да направим? Да решим кое как ще обработим, каква форма ще придадем на дръвчетата, да изберем композицията и така. За начало ще започна да разчиста малко по-големите растения. Едно грубо подрязване ще се направя, за да преценя какво може да използваме. Първо ще почиста двете големи растения. Така ще премахна част от листата, листната маса. Това клонче тук. Не знам дали ще остане, зависи как ще дойдат дръвчетата. Чистам листната маса, за да имам по-добра видимост и преценка за външния вид на дръвчето. Премахвам основно едрите листа първоначално, после ще преценим на първо време мисля това да е за момента. По-натам ще преценя какво ще да се премахва, но на първо време
колкото да може да имаме видимост с какъв материал разполагаме. Сега за по-обстойно визия към дръвчето ще се получи, нали, вече след като извадиме дръвчетата от саксията и направим подредбата. Сега да разчистя и продължавам натам. Следващото нещо, което ще направя е да извадя растението от саксията и да разделя отделните дръвчета едно от друго. Уоу! Така, сега трябва да отделим растенията едно от друго. Да разбием тази баличка. Така, почваме. Ще ми се да покажа как стане, но... Ето виждате, баличката се отчупи. Така, растение вече е отделено. Може би са с общ корен двете. Не се да разбера това. Не знам дали да го срезвам или ще стане. Това се освободи. Вижте,
точка на тези. Разделя и тези двете. Корените са им доста оплетени. Надявам се да успея да ги освободя без да ги засегна. Защото тези са хубави корени. Освободи се, ето. Тук още едно има. Така. Как влезнало тук коренчето, то може да се окаже някакси, че е сраснало с другите. Прережеш тук. Следващото. И останаха тези малките. Най-вероятно с общ корен. От един корен са тръгнали няколко издънки. Не пречи да ги разчупиме. Просто за всяко да остане по-малко коренче. Пък и да не остане, красовата много лесно се вкоренява. Така че няма да е много. Разчупвам ги. Малкото. И другото. Сега ще ги преброя. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Идеално. Това е едно от правилата, когато се правят горички, броят да е нечетен. Може да е четен, но когато са разделени на две групи, примерно може да е 8, трябва да е разделен на две групички, 5 и 3. Иначе в следващия случай използваме нечетни. 3, 5, 7, 9 и т.н. Следващото нещо, което трябва да направим преди пълното засаждане е да измислим композицията. За да я измислим, това със сигурно ще падне. Тези коренчета няма да трябва. Хубаво е предния ден растението да бъде полето, за да става по-лесно отделянето. Аз забравих да го полея и сега си бера последиците. Това не че е нещо фрапантно, просто по-трудно за работа. Така, ще се подрежа коренчета.
Тъй като всичко е доста сухо, може да си намокря коренчетата малко, за да не изсъхнат напълно тези смукателните. Но първо искам да разчисти това. Тези корени, които стърчат надолу, тия надолу трябва да ги премахнем. Ето ги изчистените и подготвени растения. Ето така изглеждат и корените след измиването. Така, следващото нещо, с което трябва да се справим, следващата задача, с която трябва да се справим, е композицията. Така, по правило по-едрите и възрастни дървета се поставят на преден план в центъра. По-малките отстрани и отзад. Така нашата горичка добавя дълбочина и изглежда по-красиво и хармонично и реалистично. Така ще завъртя към мен саксията, докато изясня как ще бъде. Докато работя върху композицията, също така ще преценя кое ще премахна и кое ще оставя. Добре, изясних горе-долу как ще бъде нашата композиция. Сега трябва да започна Мислех първо да подрежа и да оформя самите растения, но преди да видя цялата композиция като цяло, това ще бъде трудно. Затова първо ще трябва да фиксирам дръвчетата и да погледна цялостната композиция. Сега ще си насипя субстрата. Използвам микс, който аз съм забъркал. Той се състои от равни части зеолит, акадама, лава, пемза и кирил.
за да покачи малко киселинността на почвата, тъй като знам, че сукулентните животновъдите обичат леко кисела почвичка. Стъпвам. Наложи се да направя преподредба на стабилизиращите телчета, след като определих местоположението на дръвчетата. Оказва се, че телчиците няма да са ми подходящи и на точните места, и затова се наложи ето така да ги промуша на точните позиции. Дано да стигнат и да станат.
Поливаме си обилно. Хубаво да се напои субстрата. Цялата лейчица даже мисля да изсипя. Ето го и крайният резултат. Получи се хубава горичка. С търпение ще чакам да излезнат първите листа. Ще стане страхотно. Ще покажа резултатът по-нататък.